Еленки, дай ба. Естествено, на една крехка възраст на 14 години. А вече когато дойдохме в самото училище, бях шокиран, защото то е огромно. Освен че е огромно, имаше и хора, които постоянно свириха и пееха отдолу в коридора или в залата, или в кабинетите. Чуваше се пиана, гадулки, тамбури, гайди. Това е нещо, което в обикновените училища или в града го няма. Това място е различно от останалите. Това е едно малко село, то няма толкова развлечения, както в един град, но всъщност тук е разковничето. Няма как да се отдадеш на музиката и да не ти трябва спокойствие, да не ти трябва време, хора, които да те подкрепят, да ти показват, нали, тук както е затворена среда, да просто да сте на едно мнение, на един акъл, един интерес гоните, и това е. Просто място е различно. Селото, училището, за мен то е като храм. Само по един път и обръщаме, готови. Избрах танци, защото от малък се занимавам с танцуване, в смисъл още от детската градина. От моите родители никой не се е занимавал с танци или с нищо народно, просто аз се насочих насам. Особено майка ми, тя е много, така много ми се радва, чак някой път като ти споделя нещо и тя почва да плаче от радост. От началото, докато свикна, беше малко по-гадничко, защото без родители, нали. Но след време, нали, не исках даже да се прибирам към къща, защото много ми хареса тук. Селото е малко, но има какво да се прави. А хората около мен сме много сплотени, помагаме си по всеки един начин. Може да е финансово, няма значение с някой, който го затруднява, примерно нещо от танците, показваме си. Ние сме едно семейство, защото всеки ден сме заедно, разчитаме един на друг, правим си много услуги. Не знам, аз се чувствам стено, че съм си у нас и така имам като родители, особено учителите са ни като родители. Те ни казват кое е хубаво, кое не е хубаво за нас. Учат на някакви обикновени навици, където ще ни помогнат за напред. Let's go!
сме зависими един от друг, защото ако един се издъни на сцената, смисъл означава, че всички сме изгрешили. Но когато всички свършим работа, ние сме много щастливи, много се гордеем с нас, особено нашите учители. Много се радват и ми казват браво, особено аплодисментите на зрителите, даже на крака ни стават и това е много хубаво. Това за мен е много важно да се записват повече хора, защото нали все пак България трябва да има таланти, които да могат да се реализират някъде. И няма, ние сме тук много малко ученици, но това няма значение. Ние смисъл пак се изглежда много по-добре на сцена, отколкото другите училища, където имат много хора. Много интересно, аз от малка баща ми, тъй като той е самук музикант и в читалището ходеше и аз най-малкото в семейството ходех постоянно с него, чувах мъжки групи, женски групи, запомнях някакви фрагменти от някаква песен и когато съм си къщи постоянно пеех и баща ми просто един ден чу и беше наистина изненадан, че пея толкова добре на толкова малка възраст. И когато разбрах, че реално има възможност аз да дойда тук, просто и двамата седнахме, поговорихме и се разплакахме от радост. И когато дойдохме тук и слязох от колата, и двамата просто избухнахме в сълзи, че виждаме надписа Национално училище за фолклорни изкуства Широка Лъка, беше просто един невероятен момент. Са хората, които тук ни обръщат внимание, но специално тези, с които прекарвам повече време, като господин Гавазов и преподавателите ни по специален и по пиано, наистина виждат това, за което сме дошли тук, особено господин Гавазов. Енергията му е такава, която ни кара наистина да се чувстваме горди и наистина да му показваме, че искаме неговото внимание и да ни показва той и ние на него, че наистина го обичаме и го уважаваме и ни дава възможност да се качим на сцената и да покажем това, което наистина правим. Майка ми и това, което ми е разказвала за моята баба е, че аз пея като нея, че имам нейния глас, тъй като тя много е пяла на моята майка, когато са били навън по градините, докато са работили. Като цяло в работния процес всичко е течало толкова леко, с музика, с песни. Тази природа, дърветата и самото училище вече, когато бях пред него и когато прекрачих прага, вътре почувствах едно несравнимо чувство. Всички пееха, свиреха, бяха облечени в народни носи, усмихваха се, говореха си и вече някакси душата ми, мястото, обстановката предразположи душата ми да пожелая аз да бъда част от това нещо.
Просто е много хубаво да знаеш, че ти си на такава възраст, а знаеш нещо, което много малко хора знаят. И така да се чувстваш много, много добре, много образован, много силен. Най-голямото удовлетворение е от това, когато си постигнал да мотивираш някой да направи нещо, да твори. Имаше един много хубав израз. Нали, лошия учител си разказва урока и продължава напред. Добрият учител онагледява, показва всички неща, свързани с темата и каквото е там необходимо. Великите учители вдъхновяват. И това е нещо, което ако го направиш и ако се умееш да видиш, че си вдъхновил някой да направи нещо, да изпее нещо от сърце, да изсвири нещо добре или да бъде на сцената артист, значи това е свършена работа. Това по-голямо удовлетворение няма. Казваш гордо, че ти си българин, че отстояваш традициите си, но това вече е твърде клиширно да се казва, че ти си горд българин. Просто обичаме това, което прави, обичаме държавата си, обичаме фолклора си и с обич се опитваме да го показваме и на сцената, и на хората, на които го правим, нали, за публиката, и когато ни попитат, и с обич отговаряме за това, което правим.